някъде на Карибите, 6 изключително талантливи тинейджери са избрани да участват в изключителен летен лагер. Добре дошли в истинският летен лагер на доктор Лула. На остров с неограничени приключения. Това е страхотно! А какъв е този летен лагер? Явно ще останете тук. Стуго, нов сериал от понеделник, 22 май от 18:20 само по Disney Channel. Зад всяко зайче стои една малка катеричка. Пригответе се за съвсем нови опашки. Епизоди. Киф. Нови епизоди от понеделник до петък от 16:50 по Disney Channel. Пазарувай лесно и удобно по всяко време в About You. С безплатна доставка и връщане. Бепантен унгвент нежно успокоява сухата или загрубяла кожа от всички възрасти, за всеки в семейството. Бепантен винаги до теб. А сега купи Бепантен унгвент 100 грама и получи подарък. Търси в аптеките. Сега в приложението Notino има отстъпки до 33%. Намалихме за вас избрани продукти от марката Clarins. Изглеждайте добре, чувствайте се добре. Открийте перфектният цвят, нюанс или стил с виртуалното огледало на Notino. Посрещнете живота като кралица. Notino. Today is yours. Feel good. Мечтаеш ли за меко докосване? Открий новата формула на Семана Супер Софт. Със специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. Небето е ясно, времето е слънчево, перфектен ден за семейно пътуване. А ето и един хит, който ще ви зареди с енергия, така че усилете и се насладете. Новият Volkswagen Tayron. Премиум SUV с до 7 места. От 66 990 лева без ДДС и с възможност за данъчен кредит. Volkswagen. Аче представя. Мамо, какво правиш? Чистиш там, където е чисто. Чисто? Аче успява да види и незабележимите замърсявания. Формулата с хлор почиства в дълбочина и хигиенизира. Домът има нужда от Аче. Аче, всеки дневна чистота. Нов злодей. Нови предизвикателства. Любимите ви супергерои. Калинката и черния котарак се завръщат с нов сезон, за да се борят с незнайния враг заедно с приятелите си. Кой е новият собственик на чудотвореца на пеперудата? Мега чудесата на Калинката и черния котарак от понеделник до петък от 15:20 по Disney Channel. Сложете седлата. Нека играта започне! Лъснете шпорите. Обуйте бутушите. Време да пояздим. Ти! Понесете се напред. Имаме нови истории за вас. Свободни сме! Големият град на Гринс. Нови епизоди от понеделник до сряда от 19:20 по Disney Channel.